Аз ти грабе! Добре бе. Здравейте хора, аз съм Сами. И аз съм Натанел. Аз съм от България. Аз съм от Норвегия. И затова говори толкова зле български. Беше един съвсем обикновен ден, когато аз и Натанел играхме в футбол. И ето какво се случи. И от този ден почнахме да гледаме Дав Бой Крис. Здравейте хора! Аз съм Крис. В ежедневието ни използваме супер много изрази и фрази и метафори от типа на цепи ме главата, падна ми в очите, лази ми по нервите. И това, което осъзнах е, че реално погледнато повечето от тези фрази нямат абсолютно никакъв смисъл. Да, затова се наричат метафори, бе, неграмотник. Всеки знае какво означават и всеки знае кога точно се използват, но пък съм сигурен, че не всеки се е замислял буквално какво означават и какво би се случило, ако погледнем реално на тях. Братленце, днеска е така без аларма, без часовник, без нищо, е така станах изведнъж 6:30. И какво, компот ли ти отворя? Може да. Майка ми се там мисля. Ето бе, винаги мога да Мъжът речите. на баба ми. Братле, да лека блуза е деликатно. Мерси, взех си за 2 кинта от втората услуга. Окей. Добре. Абе, братленце, днеска питам го Тони как е, що е и той ме подмина се на нищо. Абе, не му е ден днеска яхме на метлата, просто следвам тия... Него е. Какво се буташ, бе? Внимай в картинката, къде се намираш? Малко картинката. Да, внимай в картинката. Добре. Мен ми харесва тук как Композицията е много. Да, Композицията е уникална. Цветово е много добре. Човек, тая година нещо нисък успех изкара. Много ясно. Ти цяла година го караш през просото. Какво се буташ? Ще ти вече на един... Аре! О, добре! Много ли ти е приятно така, бе? То Криската е много спрял, бе. Да, бе, гледай го цяла година горе на черешата, не се спря. Здрасти! Муцка! Какво става? Нищо. Как е спешъл? Какво става? Не ми говори за пеш. Как да не ти говоря за пешо? Направо ми се качил на главата. Ама не може да ти се е качил на главата. Направо до главата ми се е качил. Ох, ужас! Пу! Човек, сега имаме родителска среща. Кога? Днеска? Да, и не съм казал нашата дете 4 двойки. Сгази си лука, брато. Зле, знам. Сгази хука. Спари си вратата, бе, да не живееш в пещера. Пещерняк. Мамо, днеска пак ми се подиграха, че живея в пещера. Нищо, мама, нищо. Скоро ще се качи. Кой? Не, бой, стой пълен. Не стига, че ми говориш за гърба, Какво, бе? пък и постоянно ми искаш от нещата. Чашата преля. И викти Тони с метлата, че тук малко раздах. Кажи, бе, знаеш, че Тони май те е хвърлил за едно. Хвърлил, да, бе, едва ли ми е хвърлил. Честно. Ти беше прав! 298, 299, 300. Вече е столица. Кай, ти си машина, Какво? Вие? Къде
знаете. Това беше всичко от мен. Последното нещо обаче, с което искам да завърша, е това, че Бог използва думи да създаде този свят. Библията се казва, че Той каза да бъде светлина и стана светлина, което ме навява на мисълта, че думите всъщност имат сила. Сила да създават, сила да унищожават. Така че по тази логика ще е хубаво да вкарваме някаква мисъл, когато говорим, а да не казваме нещата просто и така, или просто защото така е прието, и да ги приемаме за чиста монета. Моите шеги нямат край. В много ситуации ще е доста полезно. Ще ви спести доста грижи. Така, надявам се да ви е харесало. Благодаря ви за гледането и ще се видим следващия път. Чао. Брат, Кой не стига, че ми говориш зад гърба. Чашата преля!